Така, ами започваме. Ами... Първо да разкажеш за себе си малко, къде си роден, къде си родил. Ами, роден съм на 1 януари 1931 година в село Капато. Село Капато се намира на около 8-10 км от гръцката граница и преди Първата световна война е бил пруски чифлик. Нашата фамилия, нашите прадедоци идват от Янина, Вичи, Вичи Гравос, тогава границата между Албания, Гърция и Турция, нали, Македония. И приселват се жертви на турското робство, убиват фамилията там, майката и дъщерята, и се преместват там в този чифлик. И постепенно започват да работят там. След Първата световна война се увеличава от много бежанци, идващи от Тракия и от Македония. И се увеличават, значи, близо 1200 жители, 1200 или 1500 жители от един чифлик. Става село, доста голямо село. Сега, по това време аз съм роден, значи, след бежанците, когато идват. И живота е много тежък, специално на бежанците в селото, защото нямат никаква земя. И моите спомени от това време са, когато, значи, нашите по-заможни фамилии, които са след освобождението, значи, нали, заселват са там, и имат имоти и започват да използват доста бежанците за евтина работа, евтина ръка. И това нещо ме тревожеше много и започнах да дружа много с приятелите ми, бяха главно от бежанците, и с чувствах и аз техния глад един вид, и те, животните, дето гладуват, им помагах колкото могах, което придава доста в селото, знаеха ме и му уважаваха за тия неща. След като започнахме да порастваме, аз бех главно в черквата, взимах участие с апостоли, имам много хубав глас на декламиране. И попа ме използваше. И верва в това нещо по-човешко, това, което беше действителността в селото. Немах никакъв контакт вън, къде бахме. Деца, играема, безгрижие и тъй нататък. Пораснахме, идваме вече към 44-та година близо. А ти на колко години си бил тогава? На колко години беше? Ами, 31-ва година, през това време дадох аз преди предишното интервю за това време, как германците идват там в селото, и 41-ва година удариха в Гърция войната. Взеха всички магарите, защото не можеха да преминат лесно. И всички магарите, които закупиха магарите и да ги пуснат по границата, да ги, и оттам не можаха да преминат границата. Войната изгубиха 10 000 10 000 войници, германците, и удариха Сърбия, и при Сърбия, Македония, отидеха за Солун и така успеха в войната. Ами през това време, преди войната, нещата, както бех писал там, както казах, водиха голями диспути за войната. Главно симпатизираха на германците, на селото, и баща ми беше доста против.
вероше по-демократични в Англия и Америка. И през това време започнаха наши анархисти, чичуми там и близки, започнаха да влияят върху по-възрастните, които и ние го почувствам по-младите. И моето преминаване като анархист започва един вид много натурално, природно, как да се каже. През роднините, като се събирахте да, там и си говорихте. Без да го познавам анархизъм никакъв. И също на цялото село вече се анархизира. Много така, как да кажа, революционно време и повлия на всички, нали, да се организираме. И така започнах анархизма и в гимназията вече съм ученик и там започнахме да работим, да действаме доста добре, бехме много активни и в това. Дай преди да кажеш за гимназията, да те питам, ти какво разбираш като казваш анархизъм, аз съм анархист, какво имаш предвид? Анархизъм за мен е самата природа. Всичко около нас е анархистическо, как да кажа, общество. Живее анархистически. Животните, като ги вземеш, дали дето Кропоткин с пчелите, с всички мравки, едно друго. Как да кажа, чувствам, че аз вътрешно се чувствам анархист. Моята система вътрешно работа самостоятелно и self-governing, дето казват, как да кажа? Самоуправляващо се вътре. Сърцето си върши работа, мозъка си върши работа, всичко действа и са, как да кажем, организирани. И за мен анархистите принципи са значи едни от най-човешките, най-хуманитарните принципи, където може да има пълна свобода за всички и пълен така организиран комунистически живот в икономиката, в политиката също така. И това ме направи да съм анархист. А това като беше, още когато казваш си бил в гимназията, по същия начин ли ги разбираше нещата? Да. Защото при все, че не познавах анархистските идеи, нито бех, дето казва, толкова чел, имаше само няколко брошурки, така на един вид, чувствах, че съм анархист от моето рождение. Защото анархизъм в края на края, както казах, е рожба на майката природа, разбираш. И чувствах се, че съм за едно човешко общество. Общество, където всички са свободни, има едно равенство и живеят щастливо, вместо да бъдат използвани и да имат търкане и т.н. А другите хора, те ли така го разбираха, с които беше друга? Да ти кажа откровено, както казах, ние почти нашето село се почти анархизира и това направи голямо влияние върху обикновените хора. И обикновените хора страшно много ни симпатизираха. Виждаха че сме за нещо човешко, за нещо по-добро общество, от което е. И понеже всички селото, както казах, главно от бежанци, едно от бедни, значи не се симпатизираха много и това направеше още по-силни така да работим. И правихме някои в селото, правихме разни трудови, организирахме неща, посаждахме дървчета и т.н. екологични такова принципи осъществявахме на практика. Значи всички анархисти първи там. И тия неща
тия неща оказаха голямо влияние върху общо върху хората. Да. Добре, аз искам нещо друго да питам все още за анархизма. Като казваш, че това е един вид естествения начин да върви живота, да се случват нещата, защо твърдиш, че нещо трябва да се променя, нашето общество такова, каквото е в момента и каквото беше 40-те години, не беше ли също естествено и природно? Съвсем неприродно, защото е, как да кажа, изкуствено се движат нещата. Всичко в икономиката, хората страдат и са използвани на всека крачка. И това разделя хората на бедни, богати. Фактически моята фамилия, както казах, беше заможна, по-заможна и чувствайки тия неща, което не ме харесваше. Нали? Всички тия неща се оказаха влияние върху мен за един по-човешки живот, за едно по-човешко общество. Започнах да търсам, преди да го познавам анархизъм, започнах, фактически бех анархист. Значи как чувствах анархистически всичко това, което после научих от нашите идеи и нашите принципи. А как го научи? От някакви книги? Да. Прочитах, имаше тогава някои книги, като от Бакунин, от Кропоткин, беше Хлеб и свобода, Взаимопомощ, а други имаше нещо от Елиза Реклю, от Малатеста, хубави брошурки, като в кафенето там, не знам дали ще я чел, доста привлекателно. И в оная възраст, нали, всичко приемаш така, естествено, приемаш го с жар и го, с чувство, значи, че го изживяваш, вътрешно го изживяваш това нещо. А мислиш ли, че разговорите, които си водил с приятели, роднини, другари, съмишленици, са имали по-голямо значение, отколкото книгите? Ами, книгите ние фактически започнахме, значи, на тия принципи и събранията, които правихме, едно друго, всичко това вървеше заедно и се формирахме като революционери, като анархисти. Не да правим в този момент революция, но създаваше такава атмосфера в нашата редици да се борим за това, което се пише там и за което Кропоткин и Бакунин. Мислям, имаше други от френския Прудон неща. И всички тия неща направиха много силни и започнахме един вид всички заедно да ги изживяваме всички тия принципи и на практика даже да ги осъществяваме. Мъчихме се колкото можем и не сплотяваше един вид в организация. Добре, освен това, че сте говорили, нали, и сте чели книги и сте разпространявали литература и някаква агитация, освен тия начинания по взаимопомощ между хората, където сте съдили дравчета и предполагам и други актове на взаимопомощ сте извършвали. Нещо друго правихте ли, смисъл като примерно като такъв злободневен като злободневна политическа агитация, примерно срещу властта, някакви други начини, опити за съпротива? Ами, или... не. В този случай не правихме голями един вид демонстрации едно от друго трето, защото времето беше революционно и не беше още за
акции, да се, да се правят политически акции, едно от друго. Но правихме това против комунистите, болшевиките, това време, и водихме, както бях писал преди, разни сказки, наши приятели, учители, едно от друго, правихме борба, един вид, да направим болшевизъм, да видя нашия начин на действие, и съпротивихме на неща, които те не вършиха както трябва, с Никола Петков тогава, когато ставаше и тия неща, всички реагирахме и на самите конференции и събрания протестирахме, но не правихме голями протести, как да кажа, един вид, да покажем, че защото при все, че бехме свободни, не бехме, нямахме тая свобода да правим нещо революционно, в смисъл. Да, ако бяхте опитали, примерно, активна съпротива, нали, щяха да ви натиснат сигурно. Те ни беше доста мирна, и във всичко, в подкрепа на нашите приятели вече, които беха изпратени в Бобов дол, там, в Перник, по това време, след конференцията, която направят в Княжево, беше мисля. 45-та година. Да, от нашия край беше Енчев, и не беше много, да ти кажем, от нашия край, когато беха арестувани, но значи бяхме сплотени, учениците, които можехме, правихме, помагахме, после като отивахме в София, също така помагахме, крадехме от собствените си фамилии, разбираш, да помогнем приятелите. Ученици, откъде да вземете? Един живот, значи все некои трябва, как да кажем, тогава бехме деца, очаквахме родителите да не дадат. И после пък от фамилиите, нали, да се подкрепва движението и организацията. Да. А ти, дай да уточним само тази работа. Реално, като се включва в движението, това става някъде около 9 септември. И по твое време да. Вече дейността е била при болшевишката власт. Още съм дете, нали, детишки ги гледам нещата, голями думи, ама още вече в организацията бех нов, и като дойде 9 септември, като дойдехме, нали, като започна годината, училищната година, тогава започнахме да движим. В същото време ние имаше от селата, чувствахме се малко пренебрегнати в града, значи по като един вид, като от гората, там за пръв път в града, аз няма да забравя, бех в... А ти тогава отиди в града да учиш гимназията, сигурно. Да, гимназия. И няма да забравя, в класа имахме от Ботев стихотворение, трябваше да научим, и когато почнах да декламирам, учителът просто не можеше да повярва всички. И направих голяма сензация, после с мен ме използваха да им открием митингите в града. Ама това на болшевиките, сигурно, на новата власт. Войска тук, разбираш, ученици, училище, едно друго. И училището ме използваше да им откривам митинга. Да. И не го чувствах, че правам нещо, че съм Хипократ, дето казват, разбираш. Лицемерен. Противно на разбирането си, никак не го чувствах. А в цялата територия, в Петрички, Сандански, името ми беше Пушкин.
Имах голяма кадрава коса, разбираш, а пък стихотворенията на Ботев, главно, и други добри писатели ги знае всички. И така продължих гимназията и гимназиалното организиране. Бехме много силни, пречечени правихме голям революционни действия. Все пак се оказваше, влияеше върху всички други ученици, които ни симпатизираха. В нас виждаха силата, виждаха нашите принципи, при все, че не ги познаваха, че са. Виждаха в нашия морал, в нашите действия, разбираш, и всичко това ги окуражаваше и ги привличаше към да дойдат към нас, да не симпатизират. Това продължава до 48 година. 48 година вече завърших гимназия и съм в селото на есента. Какво време? Зимата вече. С баща ми бех, видях баса пълен с полицай. Разбрах, че ще има нещо. Взимах мотор за лузята да направим по-добре да растат нещата. И разбрах и ме викна решилния, казват, търсят да ти поговорят, да ти говорят нещо. Видех там чичо ми, брат ми и някои други приятели от други села. Разбрах, че ще бъда по-дълга работа. Това при погрома, това става, значи, погрома на анархистско движение, което 16 декември 1948. Да, 1948 година, това, когато завърших аз. Отидех за следване. Какво следване? Атестация? Никаква. Не има, болшевиките не ми дават да отидам на иде и на прибраха. След това, значи, в полицията, в участка от Сандански надигнаха в Горна Джумея тогава, в Благоевград. 20 дни на изтезания. 3 дни, 3 нощи бех на земля, на далечина от 1 метър. Поддуха ми се краката и други всички. В стената служа. 25 другари в една малка стаичка. Разбираш, само да седиш. Не ни дават нищо да ядем. Баща ми организира някой от града да ни донасят по нещо да хапваме. Така ми след 21 дни брат ми и мен освободиха. Баща ми, когато е съм много братовчет на майка ми, пръв братовчет, каза се Борис Цветков. Той е министър по това време или беше в Швейцария посланник. И той трябва да е оказал помощ и напуснаха. Пуснаха и други от село Кономлади. Имахме приятелка Мария Троянова. После се омъжи за Любчо Янкулов. Доктор Любчо Янкулов. И други, които имаше един-два приятели в Хърсово, пуснаха. Другите заминаха за Перник. Аз нещо друго искам да те питам. Още не съм успял да си отговоря на този въпрос. 48-ма година вече, особено след като са прибрали по затворите на 16 декември, после са пуснали голяма част от вас, трябва да сте били наясно, че няма да са мини с... ще има терор, турмоз и тъй нататък. Терора вече започна реалното. Преди живеехме с някакви
идеи и неразбраност и несигурност, което напостави на кръстопът, вместо да се подготвим да като организация, как да действа едно друго, ние бехме във въздуха. И когато се върнахме вече, казват на рибата, от главата започва да мирише. Mm-hmm. Значи, като напуснаха нас вече, когато видехме селото и даже преди това, някои наши другари започнаха да минават, да напускат и предварително ги подготвиха да напускат, защото ще има това такова погром. Mm-hmm. И когато видех аз вече в селото, значи почти всичко беше мъртво. Имахме само двама приятели, които не беха много изградени, но много солидни, добри приятели. И един, който беше учител, и Кръсто Хаджиев, да. Бехме, значи, едно 4-6 човека, които още чувствахме и бехме и се готвихме вече. Следеха на постоянно полицаи, едно друго, и се готвихме вече да бегаме. 49-та година аз и Кръсто Хаджиев и Иванов сме започнахме да отидем в избягахме от селото и той отиде да вземе линия от Петрово, но не можа да вземе линия и после се върнахме. Мислихме, че ще нарестуват. Разбираш, бехме вече готови на штрек. Един от нашето село, който той гониша фашистите, в смисъл комунистите, разбираш, в специалните войски, той вече избягал за Гърция. И идвал, аз не знаех, в друго село, после той не взе зад границата. Един вид. А той бил от царската там полиция преди това? Да, той е фашист, разбира се, и други. Но вече всички, които противници на болшевизма, горе-долу имаше симпатия едни с други. Независимо, че фашисти, все пак се чувствахме, че се борим против болшевиките. Земеделци, комунисти, фашисти, в смисъл стари комунисти имахме, които беха против един вид новия ред и беха в немилост. И всички, значи, бехме горе-долу, симпатизирахме се, но неофициално. Вече, когато се върнах, нямаше... То официално не е можело нищо да кажете. Няколко приятели, които бехме, едно 5-6 човека, това бехме. Другите, значи, анархисти пропаднаха. Мисълта ми беше, по-точно въпросът ми беше, като организация, защото все пак в България е имало няколко хиляди души организирани анархисти, поне аз такива впечатления съм останал. Около, ако не е 9 септември 44-та, поне около 9 септември 45-та е имало доста хора все още в движението. Да. Тия хора мислеха ли по някакъв начин да реагират срещу терора? Не. Аз мислям това, както казах, нашите анархисти, после дето съм прочел, нали, и сега вече, аз виждам, че ние в нас има една наивност. Сме силна организация, вярваме дълбоко в нашата принцип, в нашите идеи, но като че ли накрая не ги реализираме, не сме способни в един вид да всичко това да го реализираме на практика. Значи, нямаме те, може би защото сме всички, нали, имат хората, фамилии, не сме всички на еднакъв под един знаменател, един вид и едно, но наивността
си продължава. Била е от историята, която знам и през наше време също така. Ние бехме доста наивни. Голями ги давахме с извинения, ама един вид не заставахме за всичко това, което искахме и което вярвахме, и това нещо ни разруши. А сега, като гледаш назад с тия неща, които сега ги знаеш, ако беше на своето място тогава, преди вече много години, 70 години или колко станаха, мислиш ли, че е можело да се направи нещо друго, за да не се стигне до това, до което се стигна после, нали, до унищожаването на движението на практика? Не мислям, че можеше, защото казахме, да, времената също така действат върху нас. Един вид, тия времената не беха все пак ние бехме малцинство. И докато се организираме вече, значи, няма да забравя, значи в гимназията, например, болшевичките кадри не беха нищо пред нашите кадри. Разбираш? Но като пропаганда. Не им взе много време. Не им взе много време. Едни от страх, други от, другите от службички, един вид. Един вид интерес. Значи, техни планове, едно друго. Започнаха, болшевишките кадри започват да растат и нашите кадри вече изгубиха революционното в себе си. И при все нашата сила беше голяма и се чувствахме, бехме откъснати. Откъснати и нямахме народа, един вид, на наша страна, за да мислим за нещо по... да се борим за против болшевизма и да, за някаква революция или въстание. Нямахме. Бехме, както казах, доста наивност и все пак и в нас доста някои опортунистически започнаха да мислят и все това лично, което съм казал преди, личното, частната собственост, личното, един вид, фамилията оказва голямо влияние върху това. Един пример. Приятел, то съсед, и също бърчет, нещо ми. Идва Любчо Янкулов и Благой Иванов от нашето село. Идват, аз съм още доста малък, даже това става не да към 45-та година. Идва и казва, ще правим в Балкана, ставам партизани. Те подготвят този начин, да видят колко сме силни. И нашата група, голяма група от селото, разбираш, аз съм още млад, по-долу, значи в това, в революционната група, дето се, и излизат за Балкана. И виждат кой ще отида. Действително, повечето, значи, 10-20 човека отиват. Той е съседа, който е, той тук се беше оженил и имаше малко детенца. Ме казва, аз ще се върнам, казва танка, да видам жена си и детето. Значи, един вид, неговото лично такова, той мисля за действие и е готов едно друго, ама все пак нещо не го остава да отива свободно да се боре. Затова младите си всички търсят младеща. Тези, които не са... Да, още нямат жени и деца. Се борят. Всички други, ние и сега, и аз, и който и да аз гледам, значи, ще помогнеш 5 лева не да тук таме. Или да отидеш на нещо събрание на друг. Ама фактически не си готов за революцията. Разбираш? Човешко е. Самата революция търси условията, а не магите условия. А трябва да ги създада. Кой ще ги създада? С
само младеща, ние, които бехме, значи не бехме. Така останахме един вид откъснати, не готови за истинска революционна борба. Добре, дай да караме нататък и като видяхте, че вече борбата практически е загубена и трудно може да оцелеете тук без да влезете в затвора, решихте да избягате и заминахте за Гърция. Да. Нямаше, както казах, 49-та година, от страх да не арестуват, вече с Кръсто заедно избегахме, за да брат ми е болен по това време. Други не заангажирахме в този път и заминахме да отидем, но не можехме да вземем линия, защото партизаните, гръцките партизани бориха се в Балкана по нашите места. Разбираш? Да. И така, временно аз не можех вече да излизам ни да навънка. И защото седяха. Да, в селото, но се готвихме да бегаме. Няма начин, няма ние ще пак ще нарисуват. Постоянно под агенти. Напрежение. И един път, когато отивам в града, отивам за там да се оправям, дадохме открит лист. И един от Шербаново се казва, едно село така, не далече от нас, погранично също така. Виждаме, не го познавам човека, как ме е видял, кой му е казал и как не сме забелязани, защото ме има следът на всека крачка. И тук казва при мене, че идва при нас, казва Колю Тумпало се казва, той, който е избега, дето ти казах, от селото. Да. Жаха да го хванат. Да, шестодието бил. Престуват, избега. Ама той практика има от дето е гонял анархистите и комунистите по Балканите. Разбираш? И фашист в червата, дето казва. И казва, той идва, казва тук и иска да се срещне с теб, с брат ти. Разбираш? И действително, аз не можех да се срекнам. Аз брат ми беше болен, имаше право да отива от туберкулоза и от други болести. Беше много зле. И той започна да отива да направи контакт. И така подготвихме. Значи той искаше неговата жена да доведем от турските селища Северна България, Купрацко, не знам къде. И имахме вече двамата приятели, които са селото, нямат образование на друго, но са солидни, но нямат такова изграденост от тях, но са анархисти и както трябва да са. А стабилни са като личност, не толкова. Да са порът, значи, може да знаеш много, ама започваш да клинчиш, разбираш, те са солидни. И те отидеха да доведат и също да доведат жената на този приятел и Кръсто Хаджи Иванов, поета, който е убит на границата, мой братовчет и приятел, и той да дойде. Но той се отказва заради брат си в Белине, да не вреди на Благой Иванов. И той се отказва, а те двамата идват с жената на той е беглец и в същото време той те двамата се отказват да дойдат с нас. Не от друго, но чисто и просто са поговорили едно, друго, трето и се връщат. Те се връщат, а ние сме на генерал Тодоров, селото там припечене на моя приятел от Париж, дето се помина. Разбираш, и оттам поехме другото село, заминахме за другото село, където те ще дойдат. Та вечер те ги откриват на границата. Разбираш,
и не идват. Но ние сме в истински, как да кажа, в истинска тревога вече. Защото какво ще правим? Няма линия, а границата значи не може да минеш тук така. Е, имат бомби, има всички мрежи, доседе, засади. И на другата вечер те идват от другата страна, от Петричко, вместо от тук, от, от Петричко. И така заминаваме. Когато заминаваме, за щастие моста не е, нема патрул. И отидехме така, преминахме главния път, не е голямо, няколко километра, преминахме в Балкан, Белащица, и тук от Шумотевица са чу. И сме готови. Имах и аз един счупен пистол и една бомба. Ама дали съм знал как да ги използвам, дедо Господ знае. Бе, добре, че не се е наложило. Виж, че е засада, ама излезоха диви свине. И оттам на границата и отседнахме там в колибата, дето от партизаните, дето там, и ни каза, той е нашия беглец, да хвърлим, което има ятаган там, нещо, пистол или друго, с нас да го хвърлим, да го оставим там. Защото... После гърците да не го... Да, се предадем на... На другия ден се предаваме, нали, в Седелокастро, сега го казват, Демир Хисар. Добре, как се озова в Нова Зеландия, чак? Ами, в Гърция от Седелокастро правят ми изследвания, да не стискат като лимони пак, ама по-друго изследване, не болшевичко. А смисъл, разпити искаш да кажеш? В... Там изследват не, оттам за Серис, от Серис драма. Драма там вече и американски, американците там изследване пак. Къде сме, какви сме, не сме анархисти, не споменаваме. Вече нема няма демокрация. Ставаме в минаваме както демократичния блок. Разбираш? Но тогава на времето на всички са вътре, всички партии, чиновещи демократичния блок и фашистите от другата страна. Да, ясно. И, ние сме демократичен блок, ние им даваме много обяснения, ние не ни търсят. После отиваме в Солун 20 дни и там изследвания 20 дни. От Солун в Атина една вечер и оттам пътуват. Ме ме остават. Искат да ме връщат назад. Разбираш? И другите заминат за Лаврион, за където е кампа. Да, един вид лагера. За преди да преминаваме, преди да ме изпращат навън по цел свят. Това е, значи, временно ти си тук и Червен кръст и други организации се грижат за нас. Оттам аз съм 10 дни в Атина и когато идва американски следовател нещо в това, в лагера, брат ми споменава за мен, че съм там, има изпращат в лагера, назад. По това време беха избили 12 от нашите приятели на границата. Разбрали, че са анархисти. Кой ги избил? Гръцко разузнаване. Демократичната власт. Демократичната власт. Гърция, каква демократична? Не, това... Тия, които бяха с англичаните, имам предвид, а не тия, които бяха с Сталин. Да, и в лагера отиваме, това е, аз съм вече април там и бехме групата заедно с близки земледелци, главно, и анархисти, които бехме, значи, четири другара, бехме нещо, пет, и другите беха от земледелците.
заедно се хранихме. И яма само един работеше по къщата, един-двама от нашите там села. И аз станах ваксаджия. Видаш, да дойдам, да довеждах по някой лев, да взема хлебче и да, малко халва и нещо друго. Разбираш, приятелите беха доста такова, доста, как да кажем, щастливи, че можех да го направя това. Гледах ги в очите, ама да дадя нещо повече. Разбираш? Защото 5 стотинки не е тогава нещо такова, не, нищо не е. И я продължих ваксачество до моето заминаване за Нова Зеландия. Почнаха да натърсят комисията там. Разбираш, едно друго. А ваксаджията имах братовчет с мен. Също и на Кръст Иванов братовчет. Те отиваха да се банят, разбираш, на морето. А викам, седи да са един. Банят, смисъл да са, а да са, да са къпят на морето. Да се къпят, с извинение. Да се къпят и... Викам, ти ще седиш сега един ден тук, аз да отидам да се къпам. Също така искам да се къпам. Отиде там да седи, ама дошел някой да, си, да му изчисти обувките, той му въпча. Крака ли му написка? Разбираш, защото не му е много такова, как да кажем. Не буди отрък. Всеко нещо трябва го чувстваш, трябва да, да го имаш тук, да го искаш, да го направиш. Не може така, не става да пуста тук така. Виж, та, смех там, идва комисията, защото между другото ние сме във връзка с Антон вече. Той ще не изтегли във Франция. Да, ама много са потака. А гърците вече нас не са намерисали, разбираш, разбрали и ще надигат за Сирус. Каза, не знам да ти кажа точно как, имам по-възрастен другар, той може да знае, беше там и трябва да съм му казал, защото ние имахме вътрима от, по цялата линия анархисти, които са в Гърция, работят за разузнаването едно от друго и да предупредиха. Значи, никакво говорене за това, което сме и ще вървим така, както всички са като имигранти противници. Разбираш, на властта и те. Да? Ама тъй като са видели, че поддържате връзка с Антон Николов, да. Сигурно са усетили. Да, и за това не можахме да отидем във Франция и беше вече късно. Имаше вече по това време идва параход за Нова Зеландия и Бразилия. Един приятел от Шербано също, той заминава за Бразилия. Ние избрахме Нова Зеландия, защото не знам да кажа точно защо. За... Да. За да е по-далеч си. Да, нищо не знаехме. Знаехме, че има овце. Разбираш. Нищо не знаехме за Нова Зеландия. И избрахме и тук дойдехме в Зеландия. Когато дойдехме в Зеландия, съвсем друго вече положението. Почувствахме се откъснати някак си от света. Откъснати от нашето движение, откъснати от всичко, откъснати от фамилия. Едно страдание, морално страдание. Значи, всичко го преживяхме много тежко. Разбираш, беше ни много мъчно за всичко. А тук, като дойдехме, един месец надържаха да на обработят пак и да на, къде да на изпратят, т.е. нататък и на изпращат в другия остров на електростанция да работим. Поработихме там. Там не имахме други приятели, разбираш, един не Швейцария, от Чехословакия бил и направихме стачка, защото не позволяват да си готвим наше ядене. А техното ядене, дето имаше жена там, тя беше да правя пари. Разбираш, в лагер там, в лагера да правя пари, не да дава една страна. Един такъв
разбираш, сосидж ги казват. Ланч сосидж. Разбираш и патати, дето картофи е там и нека тиква е нещо друго, старяла тиква. Не може да живеем ние така. Ние искаме фасулче, ние искаме нещо по така, нали, от всичко по нещо. Не така само едно, защото нашия организъм изисква и зеленчуци, и месо, и други начини да, за минерали, за витамини и т.н. И дойдех от това от департамента там и каза, или ще влезеш навред, или параходава чек. Може да дойдете назад. Борбата свърши. Не да ще такова нещо. Борбата свърши до там. Къде ще се връщаш ти назад едно? Аз искам другата питам, Бай Златко, защото остана малко време и трябва да приключваме. Само този въпрос ще задам, пък друг път ще продължим. Да. Аз редовно те слушам така, като си говорим и виждам, че... Това е това, което мислиш, че е рай, нали? Което... Да. Не, то и другото е хубаво да го довършим някой ден, но просто тази вечер няма време. По-точно няма място на хард диск. Да. Да те питам, понеже нас анархистите наймат за... Нали, че, нали, понеже сме интернационалисти и хората това нещо го разбират като едва ли не, че не си обичаме родината. А пък на тях, като те слушам по някой път, на мене ми се къса сърцето, като виждам колко те боли, нали, че не си живееш в България и че не си се прибирал толкова с години. Можеш ли да кажеш две приказки за това как се чувства един анархист, който не, си е скъсал вече с родината, който просто не може да живее повече в нея? Защото ти вече, нали, имаш законовата възможност да се върнеш, да. Живота ти е съвсем друга. Като анархист, първо това, че бегам едно друго, не може много да се морално се чувствам зле. Един вид, че напускам роден край. Защото борбата може да се вода само където ти е място, в роден край. Там, където е организацията, там, където е всичко. Но нямаше възможност да осъмни, нямаше време да мисли по тия въпроси. Бегането ли беше, трябваше да стане. И като дойдехме тук вече, при все, че сме избегали, казах, много ни беше тежко за всичко. Но веднага се свързахме с трибуна, нашите руски приятели в Чикаго, доколкото помня. Беше. Също се свързахме с Никола, с моя приятел Антон. Тогава главно беше Хаджиев. Да. Нали, той водеше корото, вестник не свободна мисъл, ами наш път. Наш път, да. Да. И се свързваме с тях и веднага започваме да живеем така по-организационно, но друго, което ни завиждаха пак фашистите. Бехме към 12-15 човека, но в много късо време 4-5 човека не напуснаха веднага. И къде отидоха с фашистите? Ама те, уния са получавали финансиране. Не са били никакви анархисти, разбираш. И групата намале. Оттам бехме във връзка, взимахме свободна мисъл, нали, и все пак имахме, между земеделците имаха доста симпатизанти, които не симпатизират, както и сега, дето виждаш, аз изпращам наш път, свободна мисъл на тук, на там, където е в Австралия, тук. И това продължава от 1953 година, аз и брат ми закупихме къща. След една година можахме да закупим къща. Днеска не можеш и след 10 години да закупиш къща. Разбираш? Закупихме къща и аз отидех 54-та да следвам агрономство. Много неща ми липсваха. Не само пари.
Липсваха ми лабораторната работа, дето не сме през военно време никак не. И английски ми още слаб да мога да напускам. Професора ми помага да отидем в Кейстингс. В Кейстингс започвам. Групата ни вече скъс отгоре-долу да такова. Само аз оттам държа с, вече с Антон връзки и кой, каквото можех за лагерите да се изпратя или също и за Испания, не се ми спащахме нещо. Едно друго, ама фамилия вече личното, как да кажем, ти трябва да осигуриш не само твоя личен живот, да осигуриш на фамилията живот. И там вече започва друга борба и ти е тежко, че не можеш да подкрепиш. А искаш да подкрепиш, ама не можеш. И можеш, ама мислиш, па друго, на другото место ще има повече нужда, отколкото там. И да има там, идват и не, вече като чуждо малко. Виж, малко е опасна работа. Значи, да си изгнанник, това е едно от най-тежкото живота, което съм преживел. Разбираш? Започвам да работя там, в призин, в тия кланниците, в замръзналите, пет години, тежка работа, и купихме, продаваме къща, купуваме фарма. Ще започваме там да растем някои работи, после с брат ми заедно, разделяме се там, вече към 60-та са доведох жена ми от Пелопонес, от Гърция. Не тога познавах, но не можехме с друга природа, имаме с хората от тук, на английско потекло. Да. Разбираш, они се чузи едно от друго и приятели са оженени за Гърция или за от други места. И така останах аз сам, говорят от всички други, Чочков, който отиде при Енчев в Австралия, другите, които беха брат ми, там разни други, те не вече не водят никаква връзка, аз останах сам и имах някои приятели така, които ги снабдявах с вестника Наш път тогава и продължавам и за свободна мисъл. Значи, дай ще го направим този разговор, ще си го довършим друг път за... Изобщо за сега, за положението в Нова Зеландия, как е било.